трябва да го облека него. Ай, аз като излезе да се пробва, че ти изберем личите, да насен това се намажеш да видиш най-глъбки ми. Що утре съм на работа, вече мога и без пари не се сега. Знаеш, че при нас се плаща или първи, или втория ден. И ти си направи, вземи си от личния, поне рентген да ти пусне, той че няма ти пусне ядрено магнитен и си вземи направление за физиотерапия, така какво. Да изпуснат рентген, да тичам, трябва само че обучваш. Не, обучването не е страшно на рентгените, тия рентгени вече нямат нищо общо с предишните, освен това съм медицинско дете. И физиотерапия поне малко да ти облича. Ма не мога да седим у нас и да не ходим на работа. Ти ще си ходиш на работа, физиотерапията е 15 минути на ден, ея къде е поликлиниката. Даже ти си близко да си ходиш от нас преди колата за плешката преди. Отивам си 15 минути да направим физиотерапия. Повинжа, нещо ми правиха. Неква йонов, нещо ми правиха. Йонов уреза с нивалин или с витамин B12? Да, нещо е такова ми правиха. Аз поне тук, не съм тук вязла от катастрофата, преди имам на 6-6 прешлен. Е щупен диск и те така като ми се прищипа някъде нерв и го закъсам тази... Бароне!